Светле, можеш ли да ми кажеш какво имаш в твоята чанта, така че хем да се чувстваш добре, хем да си готина майка, хем да си някаква динамична такава работеща? Какво си О, слагаш там? в моята чанта няма много неща. В моята чанта оставям телефон, ключове, те неща, които ги има във всяка чанта. Има две неща, които никога не излизат или ако излязат, биват веднага запълнени. Първото нещо е храна. Защото аз съм родителя, който взима детето от детска градина, винаги имам някакви плодове. Ако съм имала времето, мина през къщи да напълня кутия с плодове, ако не, просто от магазина грабвам там някакъв банан, нещо да има, но винаги имам плодове в чантата си. И другото нещо, което винаги нося е бутилка с вода, защото детето обожава вода с лимон и това е нещо, без което не оставам. А, Чантата ми е сравнително празна, но колата ми, о боже, колата ми, тя е, тя е малък апартамент на колела. Значи, вътре са детски дрехи, детски обувки, мои обувки, федербали, топки, нали, това момче, камиончета, каквото се сетиш. Нещо, моята чанта е празна, но колата ми е препълнена, защото доста често пътуваме изненадващо и не мога да си позволя да нямам каквото и да било в нея.